Dovete, dovete ancora assemblare e si crea Minecraft. Fate vedere tutti gli skipet. Gli skipet, no. E da, cosa sono da posto una mina, e non ho riuscito ne prave, zada, snima episodio, zada, non da li nostri interessi, mira. Ma tu, ma se mi scocco, to se, non sono bravo, se vuoi però. Може да ви прочат на нещо друго, диаманти или лапис лазове, или още като ги взема, прочат на такова на дана боровинки. И да. Ще купая, да. Да, но да. А така. Опа, ага, да. Така хора, слезам в мината, опа, оп, оп, ап, не, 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 оп. Кирка ти ти свърши. Не знам, аз имам други две кирки. И не е свършила. Свършила? О. Сега се свършила. Ага, да? Продължавам да купая. Искам да срещна нещо интересно. Диамант. Още не ако купаеш много надолу. Може би ще стигна до... Не да ракет му беше. Не знам, ще пробваме на крест. Добре. Да, искам. Те тази клип очаквате и моя клип. Аз ще снимам отново на Minecraft, но на моя сервер. Не, честно, аз не събирам пари. Не, честно, аз ти намерих айрон. Ти ще намериш айрон. Отдавай. Ако намериш диаманти, ми дай. Не може. Не може. И да исках не мога. Айран, яко. Кво е повече? Еми. Мате. Да, видя, че ще ръм така. О. Да не прети. Какво ще бъде? А? Какво е нагоре? Не покажи. Какво? Ето. Я си не мога да кажа. Опа. Направо. О. Тук аз къде го слагам, тук къде отива. Скука. Спри да купаш ли? Еми, ще тръгнем на друга посока. Добре. Супер! И да не дам там, да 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 дам там, да. Да не си ми на мене.
Извини. Добре. До чего? Говоря, продолжаем только, но время до сих пор, чтобы сигурно это темно. Сама 100% темно. Эту, когда вниз. Темно. Давайте вам его минута. Да, Мэри Хайрон. Учапывайся. У нас скоро треба сыграть другие файлы. Опа. Добрый пасы до Хайрон. Не станет то мы закатываем на горы. Так,
Защото това е за това. С другото, какво ми трябва? Да, какво ми трябва? Опа, я съм на гол. Да, да се сурда в малко. Аз не се кина. Второ лего е смешно. Ага се. Това да си. Тако имам за... Второ така. Това е малко. Какво е? Какво е вън това е? Какво е вън това е? Нам избира, взех ли вън това? Да. Ага. Добре хора, мисля да тук да приключвам клипа, но само искам да се пробвам да бладисам тази вълна. Я как собрал? Очень собрал первым. Ага, это такое буя, может, да. Только собрал буя. Это крафт. Я должен направить на желтого места. О! Не можешь волна. Только мне белая волна. Тихо, тихо. А, имам и второ купче вълна. Да, ти си мислиш, че това е твоето инвентар. Пък тук ти е инвентар, това тук е чек. О, да, трябва. Да. Тук не е инвентар, тук е има че. Не, аз не си хлипоната, бе! Ох! Добре, поне. Така. Жълта вълна, жълта, жълта. Жълта, жълта. Добре. Да, знам. Жълта, жълта. Опа, да. Аз не направя. Така. Добре. Не знам просто. Иска да отцветя. Там. Са. Да, до тук ще приключвам клипа. Тото мисля, че стана доста дълъг, да видим. Ами 14 минути. И да. Чао. До клипа на гърл.